приключения. Малко селце в гората живееха добри и грижовни животни. Между тях бяха Бени и малкото му братче Тими. Приятел в нужда се познава. Бени обичаше да строи модели и често можеше да го видиш да работи върху тях в малката си къщурка. Има ли някой вкъщи? Хей, Тими, отвори ми! Ох, домашното по математика се оказа много трудно. Не мога да повярвам, че най-после свършихме. Вече може да си поиграем. Страхотна идея, заслужаваме почивка. Нека се позабавляваме. Имаш ли нещо против да отвориш вратата? Хайде ти ми отвори. О, не. За Бога. Доста се забави. Пишехме си домашното. Домашното? А, да, вие момчета сте прекалено мързеливи, че да ви повярвам. Тим, помогни ми. Ето, дръж. О. Тихо, Люси. О, толкова е горещо. Ти ми включи вентилатора. Вентилатора, добре. Ти ми увеличи скоростта. Извинявай, Бени. Е, сега. О, не, домашното ни. Се престанете ли? Ти ми, дай ми още чай. Разбира се. Иска ми се поне веднъж да беше малко по-учтив. Какво? Защо ме гледате така? Ако искате, може да ме снимате. Ще постоя така повече време. О, прекрасне! Това е най-красивият модел лодка, който някога е измислен. Обзалагам се, че ще е супер бърза, без съмнение. Вижте лодката. Невероятна е. Бени, това ли е лодката? Да. Лодката на Бени изглежда наистина страхотно. Приятели, какво ще кажете да му помогнем да я сглоби? Добра Супер! Идея. Да не сте посмели да докоснете лодката ми, ясно ли е? Но Бени, имаш много работа. С радост бихме ти помогнали. Ще стане много по-бързо. Нямате представа колко специална е тази работа. Знам, но... Бени... Моля те, нека да опитаме. Ще донесем всички материали, дори и лепило. Лепило? Имате лепило? Да, Бени. Да, Бени. Това е глупаво. Само ще ми загубите времето. Бени, може да ти помогнем, ако ни позволиш. Само ако ме слушате. Аз ще се заема с лепенето. Аз ще изрязвам парченцата и... Спокойно. Аз решавам кой какво ще прави. Аз съм шефът. Не го забравяйте. Какво стана? Какво стана? Това е лошо. А, какво направи? Макай се! Ти я щупи. Така ли ми помагате? Не мога да повярвам, че се оставих да ми помагате. Не ви бива за нищо. Бебешки работи. Люси, не плачи. Не се тревожи, Люси. Хайде, вземайте си нещата и се махайте от тук. Всички, писна ми от вас. Но Бени, грешката не е наша. Запази си приказките за себе си. Не ме интересува. Но Бени... Вън веднага! Да вървим. Да. О, най-после малко спокойствие. А, извинявайте, брат ми е толкова лош. Наистина много ме засегна. Не се притеснявай, ти за нищо не си виновен. Какво ще правим сега? Да отидем в моята къща. Това е добра идея. Да! Да! Ето, пристигнахме. Луси, какво има? Сигурен ли си, че брат ти няма нищо против? Разбира се. Сигурен ли си? Днес вече създадох достатъчно неприятности. Успокой се, престани да се държиш като бебе. Влизай! Хей, на какво дължа тази чест?
Имаш ли нещо против с приятелите ми да останем тук? Не, разбира се. Влизайте. Нали не си зает? Не искаме да те притесняваме, ако имаш работа. Изобщо не ме притеснявате. За мен е удоволствие да посрещна приятелите ти. Чухте ли това? Хайде, приятели, да влизаме! Лиле, какъв самолет? Може ли да лети? Разбира се. Искате ли да го пробваме? Ти, сериозно ли? Това би било страхотно. Тогава какво чакаме? Имаме летящ самолет. Ще стане весело. Толкова се радвам. Нямам търпение. Имам страхотна идея. Да отидем в парка и да се редуваме всеки от нас да кара самолета. Така никой няма да се сърди, нали? Супер! Никога не съм карала самолет. Да, това е страхотна идея, Тими. Ще бъде весело. Да? Какво ще кажете да похапнем преди да тръгнем? Ето, има по един за всички. Заповядайте. Хайде, група, готови ли сме? Да! Брат ти Берт е толкова мил. Това е глупаво. Само ще ми загубите времето. Хайде, млади авиатори. Първо самолета, после и домашното. Да вървим! Дори не знам какво е младши авиатор, но със сигурност е страхотно. Означава, че сме малки пилоти. Да се надяваме, че можем да летим. Хайде, приятели, млади авиатори, самолет да построим и заедно да полетим. Кралица на вълните. А сега, Ваше Величество, време е да поплуваме. Берт, да видим как лети, а? Да, хайде. Едно, две, три. Хе-хе! Да! Браво! Толкова се вълнувам, нямам търпение. Вижте, лети, лети. Супер! О-хо! Какво беше това? Слава богу, че не се щупи. Тими, знах си, че пак сте вие. Какво става? Не ви ли стига за днес? Извинявай, Бени, не те видяхме. Така ли? Сега ще видите какво ще ви се случи, смутаняци. Ама... Какво правиш? Успокой се. Тези непохватни същества винаги създават неприятности. Приятели, оставете ни за малко насаме. Добре. Тими, с теб ще се разправям вкъщи. Малък глупак. Малък глупак такъв. Бени, опитвал ли си някога да бъдеш мил с брат си? Че защо ми е? Той е още дете. Децата грешат. Те сега се учат. Не бива да си толкова строг с него, когато искаш да го научиш на нещо. Ще те уважава повече, а и ще бъде по-добре и за двама ви, ако си по-внимателен с него. Не ми трябва неговото уважение. Както и де, тръгвам си. Няма да се занимавам повече с вас. О, щупено е! Крилото се щупи, когато самолетът се разби. Да отидем вкъщи и да донесем лепилото, може да помогне. Ще отида и ще го донеса. Аз ще отида с него. Ние също идваме. Страхотни деца. Да, истинска лодка. Да, аз съм гений. Аз съм капитанът. Охо, не. О, не, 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 не в скалата. Трябва да върна назад преди да отплувала много надалеч. Ей, приятели, изчакайте ме! Това е чудесно. Люси ще ми помогне. Люси, Люси! Люси, ела назам! Нали можеш да плуваш? Разбира се, но не искам да си съсипвам любимите обувки. Но ти трябва да спасиш моята лодка. Къде отиваш? Спешно е, хайде, моля те! Оф, не мога да се справя. Някой да ми помогне!
да ми помогне. Не! Не мога да плувам! Помощ! Да не би да чувам, Бени. Давя се! Идвам. Помощ! Спасете ме! О, как по дяволите успя да влезеш там? Опитах се да изтегля лодката и се подхлъзнах. Твоята лодка? Какво става? Не виждам нищо. О, Боже! Изгубих си очилата. Какво ще правя? Момчета, елате! Елате тук! Това е, брат ти. Чуди се какво става. Не знам и не ме интересува. Да вървим. Моля ви, нуждаем се от помощта ви. Но почакай, Берт е с него. Какво Берт? Има, Берт? Какво има? Гмурнах се в реката да спася Бени и си изгубих очилата. Не виждам нищо. Ще ми помогнете ли да ги намеря? Няма проблем. Не разбирам. Когато помолих за помощ, никой не направи нищо. Благодаря ти, Люси. Това е чудесно. Ти беше страхотна. Невероятно гмуркане, Люси. Благодаря ти. Толкова е хубаво, че мога да виждам добре отново. Какво ще кажеш да върнем лодката на Бени? Тя е негова. Не се страхувай. Ето ти лодката, Бени. Напълно здрава, без нито една дръскотина. Да. Само моля те, гледай да не я изпуснеш във водата отново. Или ти да не паднеш. Дай му я, Люси. Няма от какво да се страхуваш. Ето. Благодаря, малката.